Здравейте, приятели! Някой от вас някога представил ли се да има животни с човешки лица? Някой от вас изобщо знае ли, че наистина има такива животни? Представете си риба с човешко лице, или пък елен с човешко лице, или изобщо тарантула с човешко лице. Но как е възможно това, приятели? Как изобщо самата майка природа е успяла да създаде подобни същества с наши лица? Именно днес в това видео ще научите, приятели, животни с човешки лица. Това е много интересно и много забавно видео и съм сигурен, че много ще ви хареса. И, приятели, преди да започнем видеоклипа, искам да споделя с вас за моята Viber група. Линк към групата ще има долу в коментарите. Искам да споделя с вас, че членството е напълно безплатно. Също в тази група вие всеки ден научавате много интересни факти и много интересна информация, която едва ли някъде бихте я намерили. И също така вие научавате първи за моите YouTube видеа. Също, приятели, искам да споделя с вас нещо наистина много важно и много ценно. Забелязах от моите анализи в YouTube, че много голям процент от моите зрители в YouTube накрая на видеоклипа забравят да поставят лайк, коментар или да се абонират с камбанка. Защото това е много важно, приятели. Не знам дали осъзнавате колко е важна вашата роля, понеже един лайк, един коментар или абониране с камбанка, това помага както на мен, така и на моят канал, така и на този видеоклип да се разпространява все повече и повече от алгоритъма на YouTube. Което какво означава, приятели? Още по-интересни видеа в бъдеще от мен и още по-качествен контент от мен. Приятели, не забравяйте да ме подкрепите с един лайк, един коментар и най-малкото абониране с камбанка, за да получавате известия първи за моите нови видеа. И нека да спрем до тук, приятели, и да започнем видеоклипа. Микеланджело, Антонио, пускайте! В нашия мистериозен свят има такива същества, които на външен вид приличат на нас, хората. Понякога може да видите черти на човешки очи, уста и уши в тях. Защо Всевишният прави такова творение, остава загадка. Може би той иска да ни даде някакъв знак по толкова странен начин. Все още не знаем. Днес искам да ви представя селекция от странни същества с човешки лица. В Южна Корея се е появила риба с човешко лице. Те са потомци на обикновения шаран, но този вид се нарича мандаринови заради своя цвят. На главите им ясно се виждат две линии и две точки, които са много близки до човешките. Те напомнят човешки очи и са родени чрез кръстосване на два несъвместими вида шарани. Мнозина смятат, че това са мутанти, но учените са съгласни, че необичайен визуален ефект създават необичайно подредените им глави. Това, което на пръв поглед се счита за уши, всъщност са рибешките очи, разположени отстрани, а това, което изглежда като очи, са техните ноздри, но тяхната окраса придава още повече прилика с човешко лице. Собственикът на рибите казва, че те живеят с него от 86-та година, но не обяснява как е успял да донесе такава странна порода риба и също така не им позволява да бъдат ловени. Също и за тяхното проучване. Защо ли? В Китай живее маймуна с човешко лице. Животното е станало известно след като един от клиентите е снимал маймуната, в следствие от което е било публикувано в социалните мрежи, отбелязвайки, че лицето на маймуната е много тъжно. Този вид маймуни се наричат капуцуни, но специално лицето на тази маймуна прилича все едно е в беда. Веднага след като снимката е станала популярна в интернет, клиентите в зоопарка са се увеличили в пъти. Десетки хиляди туристи са искали да видят маймуната с човешко лице. Според работещите в зоопарка, 19-годишната маймуна е изпитвала трудности през целият си живот с търсенето на партньор и именно заради това е толкова тъжен. В ръководството на институцията се пише, че представителите на рода капуцуни са в доста напреднала възраст, но въпреки възрастта си, те са много активни и дори имат репутация на агресор.
В Индонезия човек на име Сунак близо до своя дом е видял необичаен скакалец, който е привлякло неговото внимание. Той е мистериозен, защото ако забелязвате се вижда друга глава зад главата му. Ясно се виждат очи, нос, уста и дълга брада. Авторът на видеоклипа е споделил, че някой е нарисувал изображението на това лице. Коментарите са били най-различни. Скептиците са вярвали, че там няма лице и всичко е просто игра на въображението. Какво ви идва първо на ум, приятели? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Вижте тази бяла коза с този красив бретон, който опитва да използва своите всички техники за съблазняване. Лицето на животното е станало причина за създаване на мемета в социалните мрежи. Смешното животно изглежда така, сякаш вътре в него има друг човек. Пронизващият поглед на тревопасното животно е довело автора да сравнява козата с красиво мъжко лице, който флиртува с момиче. Японка е заснела на камера необичаен паяк с забавно лице, който силно наподобява на човешко. Вероятно всеки знае как изглежда човекът паяк, но не всеки може да си представи как изглежда паякът човек. Звучи страховито, но в същото време се оказва много по-сладко, отколкото си представяте. Това малко създание е било забелязано от жена, която е гледала своите цветя в градината. В едно от цветята е имало паяк, но както вие сами виждате, на гърба си паяка има човешко лице. Жената веднага е започнала да снима. Този паяк се отнася към специален род, който всеки от паяците се характеризира с различни цветове. Така че лицето на паяка е основната му характеристика. С възрастта те потъмняват, така че може да се предположи, че този паяк е достатъчно млад. Мисля, че този паяк е по-сладък от японския. Какво е вашето мнение, приятели? Споделете долу в коментарите. И ето, приятели, минахме малко над половината от този видеоклип. Ако все още не сте харесали, не сте коментирали и не сте се абонирали за моят канал с камбанка, то е време да го направите, тъй като скоро ви очакват много интересни видеа. Нека да продължим. Това сладко и закъргано лице прилича изключително много на човешко лице. Те живеят на дъното на кораловия риф. Изглежда сякаш плаче и се усмихва едновременно. Очите й са затворени, тъй като по този начин тя се защитава от евентуални хищници. На пръв поглед тази риба може да изглежда сладка, ако не е нейният токсин, който е няколко пъти по-висок от токсичността на други отрови, който в същото време е особено опасен. Той също така може и да набъбне, като се напълни с вода и да увеличи своите размери в няколко пъти, за да се защити. Скатовете имат много необичайна визуална характеристика в долната част на тялото. Усмихнатите им лица много напомнят на човешките. Могат да се видят малки дупки от двете страни на устата. Незнаещите хора могат да ги сбъркат с малки очички. Всъщност това са пръскачки. През тях скатът изпомпа вода в хранителните прорези, за да диша. Истинските очи на скатовете са от горната страна на тялото. И в това видео може да видите как рибар е обърнал скат и го докосва по корема със своите ръце. Но сякаш този жест е накарало рибата да се усмихне. На пръв поглед видеото може да изглежда сладко, но всъщност далеч не е така. Потребителите в социалните мрежи са предположили, че рибата не се смее, а се задушава в опит да се върне във водата и да оцелее. Мъжът е споделил в коментарите, че веднага е пуснал ската във водата и той е отплувал. С една дума, историята има щастлив край. Невероятна гъсеница с черти на човешко лице е била намерена на тротуара от тинейджър. Той е бил много изненадан от видяното и веднага е започнал да снима какво се случва със своя смартфон. Тя е имала очи около краищата и е имала огромни червени устни, наподобяваща човешките. Момчето веднага е публикувало видеокадрите в интернет, но е имало много спорове към кой вид принадлежи това насекомо. Един от зоолозите в коментарите е споделил, че това е много рядък вид гъсеница. Доста е трудно да ги срещнете в този район. Тя се нуждае от такъв странен външен вид, за да изплаши хищниците, имитирайки змия на външен вид. По този начин се предпазва от различен тип хищници, имитирайки вид на змия.
Черна котка от породата Мейн Кун на име Валкирия е предизвикала бурни емоции в интернет пространството. Мнозина са смятали, че лицето на котката прилича на човешко лице, но за някой това видео е предизвикало смях, а за други напротив удивление. Но най-удивителното и странно нещо е, че нейните братя и сестри имат съвсем обичайен външен вид за котките от тази порода. Но защо именно тя има подобен външен вид си остава загадка и до ден днешен. А какво е вашето мнение, приятели? Споделете долу в коментарите. Куче с човешко лице е шокирало целият интернет. Те са били изненадани от необичайното куче с много явно изразени човешки черти. Някои са сметнали, че животното е много красиво. Други са били наистина оплашени от необичайното куче. Потребителите са заявили, че очите и устните на Йоги са изглеждали идентични с човешките. Освен това, по изражението на лицето, кучето им е напомняло на мъж на средна възраст. Други хора са споделили, че колкото по-дълго се вглеждат в неговото лице, толкова повече виждат своето собствено изражение и това ги плаши много. Също така много хора са твърдели, че кучето може да има нещо общо с прераждането. По техни думи, починал човек може и да се е природил в това куче, а последна група от хората са твърдели, че кучето е изцяло фотошоп. Всеки, който види южноамериканската харпия на живо или на снимка, със сигурност ще възкликне колко е огромна. Някои приемат южноамериканската харпия за човек в костюм на птица. Някои я виждат като персонаж от Покемон, а други твърдят, че подобни същества се изпращат на нашата планета, за да ни наблюдават. Но всъщност тази птица е много красива. Тя има малък клюн и големи изразителни очи. Ако хищникът е решен, тогава той отваря перата си около главата, визуално увеличвайки тялото си в няколко пъти. В допълнение, южноамериканската харпия може да се повдигне вертикално. Когато е в бойна готовност, тя изглежда като извънземно същество. Както видяхте в това видео, приятели, животните са много сладки, много забавни и изобщо много интересни. Но ние не знаем как те са дошли на този свят или по-точно как са се появили изобщо. Но едно е сигурно, приятели, трябва да живеем с тях, трябва да ги оценяваме, трябва да обичаме и ценим абсолютно всичко, каквото се случва на нашата планета. И добро, и лошо. Какво е вашето мнение, приятели? Колко изобщо от тези животни знаехте и колко не? Или изобщо знаехте ли някой от тях? За всичко това, приятели, споделете долу в коментарите. Отговарям на всеки един коментар, на всеки един език. Получавам много коментари в YouTube от Англия, от Германия, Белгия, Холандия, Австрия, Австралия, САЩ. От всякъде. Отговарям на всеки един коментар. Това трябва да го знаете. Също така, не забравяйте моята Viber група. Линк за групата ще имам долу в коментарите. И също така, приятели, искам отново да ви напомня, ако оценявате моите видеа, то бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Това помага както на мен, така и на моят канал, така и на този видеоклип да се разпространява все повече и повече от YouTube. И, приятели, преди да си кажем чао, искам да споделя с вас за тези два много интересни видеоклипа. Натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до скоро!